пуша цигара и слизам долу. Къде ще отиваш? Мазата. Добре. Сега правим камерата така. Е там Митка стои. Не, Добре, не, добре. Гледай си те. И аз себе си гледам, няма проблем. Така, ще правим 20 лева дарах за той чудовище. Господа, за той нещо. Хубаво закачи тук. За той нещо дарах 20 лева, виж каква бабанка. Така става, виж. Митка ряза тук. Е така е. Виж. 1 кило тук, ама. Сега ще пробвам дали хубаво. Как е, Митки, пробва ли? Не ми хареса много. Ето и мисля, но... Сега ще пробваме какво е. Я. За мизе става ли? Много хубаво. Това е любима. Да? Нищо пуша. Пикантно. Ти ли казаха, че люби? Те бяха бия. Викам, дай ми едно такова. 21 евро струваше и някакво стинки. Тя каза 20 евро. Дадах 20 евро. 21 евро струваше. Ако беше казал 21, няма да го взема. Що ни е питал, кой е правилно? А? От Елен. То черно месото, наистина е черно. От Елен и малко свинско. Еленското и Елен. Сега да ти го изяли. И пробвам гума битке. Какво съм го взял? Пробвам да го усетя как е. Добре, не гледа. Добре, гледа. После ще го дам и режи си колкото искаш. Няма, ще слизам долу я тук. Че е сладко. Не са сладки грам. Меки, да. Агнешка глава не видя. Няма се. Аз това по този нямаше. Оттатък му тема. От тези ръцата няма нищо, няма пистолет, всичко добре, бъде. Няма така ме отхода, не се бъде. Ножоби няма ли? А? Ножоби. Полицай? И полицай няма. Вреха полицай. Няма никога. Оста има намира неща пуша сега, бе. Той? Италианско. Дали е италианско. Или испанско. Или испанско. Той или италианско, или испанско. Я ли я? Италианско би. Той он е сухия салат. Хубав. Този по-хубав 100 пъти. Кой? И какво имаме? То по-хубав. То не е ли хубаво? Да. И двата са хубави. То направо много тънко. Италианско. Това е италианско. Тази кутия струва 1,99 евро. Сужик, ба, сужик. Много са дойдо. И те хора.
Да имаш пари, е хубаво да имаш пари. Каквото си искаш, каквото си искаш, той си огаждаш, нямаш проблем. Доста брава. Беден да си не е добре. Да имаш пари, добре. Купуваш каквото искаш едеш. Беден човек няма да даде 20 лева за принос. 20-40 лева. Български, бе. Чао, до тука. Митке, кажи нещо. Какво да кажа? Купил си салам и яш. Пробай. Няма да едеш сега, ще едеш салам. Няма, айде, чао.